Здравей отново! В това видео ще ти покажа как да използваш масажния ролон и първоначално как да направиш тест за алергия. Винаги, когато използваш някое ново етерично масло, било то за дечицата или за теб или за някой член от семейството, трябва да се направи такъв тест за алергия. Най-лесният и най-добрият начин е следния. Първо се разклаща шишенцето, разбира се. След което се нанася ето тук, на вътрешната част на китката. Защо там? Защото там е по-чувствителна зона и ако по някакъв начин сме алергични към някоя от съставките, то ще се прояви това нещо. Ето така по този начин нанасяме. Разтъркваме, размасажираме, да може да влезе маслата в кожата и изчакваме 15-20 минути. И след тези 15-20 минути гледаме и следим в тази зона дали има зачервяване, сърбеж или обрив. Ако има нещо подобно, това означава, че вероятно сме алергични към някоя от съставките на етеричните масла, които са използвани тук. И това означава, че не е препоръчително дадения човек да ги ползва. Случва се много рядко, но все пак винаги задължително се прави такъв тест за алергия.